с тези златни никелирани, тази маска според мен дай на инкет, защото купуваш златни лъскави за копчалки. Аз не съм сюлей бос, не съм член на циганския андерграунд мачакал. Да ми купуваш златни жълти, не са жълти, че е малко тук това светлината. Това е сребърно вече. Сребърно, добре, надра никел, добре. Отиде в джакузито, готово ли влезе вътре си измий путката, ма. Джакузито отиди и ще прелее. Сега! Хе, балмен. Али ти Робо ли ще го правиш, ще си му взела маска? Махнима! Отиди! Отивам бе, не тук бе. Отивам бе. Какво искаш сега? Искам да видиш джакузито пълно ли и кога се спира. Провери водата. Ми почти още. С тази маска няма да те познаят. С тази маска няма да я познаят. Това топче за какво ме е тук в устата? Бах ти изрода. За какво ме е това топче, кой ще го правя? Бах ти изрода. Ма нали знаеш, че това е за такива мъже, които обичат да се подчиняват на ритниците на жени? Не дей. Не стига, имах добро мнение за тебе, не дей. Ами да повече. Сега трябва да се покажа зърнат. Да. И да, сега остава да облече и от уния костюмите там, черните и Ана да го запука до вечера с токчетата да го настъпва. Не дей, бе. Не дей така, бе. Отивам при розовия така. Ама тя е взела, значи и Бенис Колан. Диор. Ужас. Чакай, къде е? Бен, мисля, че няма да излезеш днеска. Дай сте очилата. Bitch. Така поне няма те познаят, ако пребиеш няма. Suck my dick. Down, get down, I said. Ани, защо взе такава с да има топла устата? Дай веднага. Черният анцук, Найка, давай. Не знам къде е. Не знаеш? Не знаеш. За кой ми купи тия хуища, ма, Букук? За кой купи вибратора, ма? А ти не ми обясня, е моя бизнес. Какъв е бизнес, ма? Малко ли ти беше, ма? Защо купи вибратора? Защото така. Малко ли ти беше, ма? Кое? Хуя, кое? Ма, Стояне, тази маска има друг контекст, не е генгстърска маска. Ясно ми е. Тя се е купила хуй. Сега знаеш какво с гумения си вече. Той ти няма се и беше. Ма това не е, съм го купила да го използвам. Използвай го сега. Няма да го Тя използвам. сега ще каже още малко, че за теб го е купила. Не, това е просто за... Това трябва да го препариш, това е жен. Облечи го. Ще го облека, добре. Ела, покажи делта уно тениската. Поръчвайте, брате, ще ви дам сайта. Ела! Идвам деца. Ето, на тенис. Назад, момека, Да, за... Делта Уно. Ако искаш да си генгста като Делта Уно, дигни главата нагоре, поръчвай Делта Уно тениски, ще има мъжки, ще бъде премиум качество, премиум quality. Да, ставиме сега да се проверите. Това е. Те, колко пари пръснат точно? Ами толкова колкото ми да. 500 ги издуха. Минали толкова ми да. Да. Искаш ресто ли? Не. Това колко струва? Интересно ми. Не знам, че ти някак 30-40. Ясно. И аз служи маската на жената, котка да видим. Да.
Ти на мен не ми купи Батман, добре? Няма Батман. Като няма Батман, няма да има OnlyFans. Той става маската. Не става. Аз като бях малък исках да се стана Батман, но станах дилър. Защо? Защото обичам шума.